Румъния е хем толкова близо до нас, хем същевременно някак си далеч. Дали заради различния език или историческо минало, не знам. Но нашата северна съседка е едно изключително разнообразно място, което нашата гордост пречи да познаваме. От граф Дракула до румънската чалга, останете до края на това видео, защото днес ще минем по Дунав мост и ще ви разкажа някои наистина интересни неща. Не забравяйте обаче да ми оставите един коментар с това, за коя държава искате 50 факт. Дръснете ми набързо, а сега ще говоря на румънски. Ши ако умиеш ти, гата са... Па не беше толкова трудно. Името Румъния, на румънски Романия, идва от Романос, което в превод означава граждани на Римската империя. Те се смятат за техни наследници, което е малко претенциозно, ама какво ли знам аз? Северната ни съседка е с над 2 пъти по-голяма територия от нас – 238 000 квадратни километра, а населението ѝ е 19 милиона души. През последните 10 години обаче и те са се стопили с около 1 милион. Столицата е Букурещ. Да не се бърка с Будапеща, защото се дразнят. Заради красивата си архитектура, Букурещ е наричан Париж на Балканите или Париж на изтока. Населението му е 2 милиона души и ако изключим Москва и Истанбул, това ще е 7-ият най-населен град в Европа. Румънската валута е лея, което в превод означава лъв. Също като нашето, само че ние сме с лев. Нашият лъв обаче е по-скъп от техния лъв, защото един се равнява на 40 стотинки, а и техните монети се казват бани. В първото десетилетие на 21 век, мисля, че беше някъде около 2005 година, инфлацията в Румъния направо галопира и се наложи да премахнат 4 нули от леят. Също както ние направихме с нашия лев, но ние махнахме май 3 нули и беше през 99-та, ако не се бъркам. Тогава всъщност техните пари стават и пластмасови. Вие между другото може да стопите малко покачващите се цени и инфлация, като използвате промокодовете за OZONBG и ARDES. Изписвам гетото горе. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Най-голямото малцинство в Румъния са унгарците. Следвани обаче изкъсо от ромите, които между другото също се смятат за наследници на Римската империя, според етимологията. Интересното обаче е, че и двете малцинства си имат парламентарно представителство, също както турците чрез ДПС у нас. В Румъния съществува и българско малцинство, което се нарича банатски българи. И те са католици. Подобно на северномакедонците, те не използват книжовен български, ами техен си диалект. Например, те казват полие вместо поле, село вместо село, огнищи вместо огнище и така нататък. Ако отидем малко по-далеч с историята, през древността в днешните румънски земи са живеели дакийски племена. През 8 век обаче по-голямата част от територията им влиза в състава на Първото българско царство. Румъния обявява независимост през 1861 година, когато се сливат княжествата Влахия и Молдова. Реално обаче истинската независимост идва през 1877 година, след края на Руско-турската война. Знаехте ли, че преди Първата световна война цяла Трансилвания е била част от Унгария? Аз между другото съм бил на маса с румънец и унгарец и постоянно се караха. Виждаше се в очите им, че не се харесват много, пък и историята между двете им държави не е много хубава. В съвременността Румъния става член на НАТО през 2004 година, а на 1 януари 2007, заедно с България, се присъединяваме към Европейския съюз. От тогава нашите държави често се разглеждат като едно, макар че румънците като че ли леко дърпат. От 2017 година насам Румъния вкарва в затвора страшно много политици и олигарси. Сред търкащите нарове са министри, магистрати, депутати, кметове, един министър-председател и дори един главен прокурор. С една дума напълниха си затворите с корумпирани лица, а ние си ги избираме пак да ни управляват. Румъния често се свързва с вампирството, защото е родината на граф Дракула. Нали знаете обаче, че това е измислен герой от британеца Брам Стокър?
Авторът на вампирския роман, в който главно действащо лице е граф Дракула, е вдъхновен от реална личност с името Влад III Дракул. Това е истинското име на владетеля на Трансилвания, който не е вампир, но е имал навика да набива на кол враговете си, заради което получава прозвището Цепеш и мрачната си слава. Има сведения, че рекордът му е 20 000 набити на кол турци, при което султанът, виждайки тази гледка, отстъпва крачка назад, обръща войската си и си отива. Така, видяхме откъде идва прозвището Цепеш, да видим сега защо е Дракула. Всъщност, на съвременен румънски Дракул означава дявол, но в миналото е означавало дракон. Бащата на Влад III, Влад II, е бил член в Ордена на Дракона, в който между другото е членувал и българския принц Фружин. И оттам идва Дракул и Дракула. В замъкът на Дракула, известен като Бран, Влад Цепеш всъщност е прекарвал много малко време и дори е попадал във вражеска територия. Всеки, който очаква вампирско изживяване там, ще остане разочарован. Днес обаче, благодарение на сериозен маркетинг, е една от най-посещаваните туристически атракции в Румъния. Между другото, собствениците на замъка са наследници на австрийските Хабсбурги. Абонирайте се за канала, ако искате постоянно да научавате такива интересни факти. И цъкнете камбанката, за да не изпускате мое видео. Благодаря ви! Знаехте ли, че първият град в Европа с улично осветление от електрически лампи не е Лондон или Париж, ами румънският Тимишоара? Те са инсталирани през далечната 1889 година, а днес Тимишоара е третият най-голям град в северната ни съседка. Между другото, ето ви още един интересен факт за Тимишоара. Това е първият европейски град, в който са въведени трамваите. Но тогава те не са били с електричество, ами са били теглени от коне. Може да видите до мен как са изглеждали. Румъния също преминава през период на комунизъм и техният лидер тогава се е наричал Николае Чаушеску, който си е падал малко грандоман. Неговият палат на парламента в Букурещ е втората най-голяма административна сграда в света след Пентагона. Чаушеску докарва държавата почти до фалит, за да го построи. Само и само да се пъчи пред Европа. Водещата към него главна улица специално е направена с 2 метра по-широка от Шанзелизе, за да се покаже превъзходство пред французите. Незнайно защо румънците се състезават с тях. Конкуренцията наистина си съществува, защото Румъния е единствената източна, православна и румъноезична държава и не искат големите батковци на Запад да я гледат така от високо и да я смятат за бедния роднина. За да не паднат по-долу от французите и по-скоро от Париж, румънците също си построяват триумфална арка в Букурещ. Общо взето може да заключим, че комшиите ни искат да поддържават на франсетата. Ние си се смеем, но Румъния един ден наистина може да стане много богата държава, защото се смята, че притежава най-големите залежи на злато в Европа. Освен за наследници на Римската империя, румънците се смятат за наследници на древните даки. Те са нарекли автомобилите си Дачия именно на тях. Но това не е всичко. Издълбали са огромна скала с лика на дакийския лидер Децебал. Със своите 41 метра, това е най-голямото каменно лице в цяла Европа. Правено е цели 10 години от 12 скулптури. Въпреки че Румъния е с християнско население, при това доста религиозно, може да ги видите да се кръстят дори преминавайки покрай някоя църква, в конституцията на тяхната държава няма вписана официална религия. Така, стигнахме до средата. Ако всичко тук ви допада, подкрепете ме с един палец нагоре и да продължаваме, защото следват най-интересните неща. В градчето Сапанта се намира така нареченото весело гробище на Румъния. На над 800 надгробни плочи са изрисувани сцени от живота на покойниците, смъртта е тотално иронизирана и са изписани хумористични епитафии. Епитафията е вид черен хумор и над някоя надгробна плоча там може да пише "Тук лежи еди кой си, който натисна гъста вместо спирачката". Или пък "Тук лежи Романеско, който ви каза, че е болен, но не му повярвахте". Най-смешното обаче беше: "Тук почива тъщата. Дано никой повече не я събуди". Явно си има чувство за хумор хората. Румънците също обичат ракия, само че при тях всеки вид си има собствено име.
Така, например, цуйка е сливова ракия, а палинка може да е от ябълки или круши. Хана здраве, или норок, както казват те. Румъния е била съюзник на Руската империя по време на Руско-турската освободителна война. Румънците много държат на това свое наследство и смятат, че са част от освободителите на България. През голям период от време обаче в Румъния се е говорило предимно среднобългарски и азбуката е била кирилица. Това е така заради близките връзки между средновековна България и Влахия. Румънците, скъпи приятели, си имат и свой вид чалга. Тя се казва манеле или манеле. Той има два вида – класическо и модерно. Като класическото произлиза от Турция и се свири предимно от роми, докато модерното е повлияно от ориенталски ритми, изпълнява се от страшно много певци и е нещо подобно на турбофолка в Сърбия и нашата чалга, разбира се. Знаехте ли, че в Румъния се пази една от най-големите мистерии на съвременния свят? Това е ръкописът от румънския град Сибиу. Той супер детайлно описва изстрелването на ракета в космоса още през 1550 година. Дали е поглед в бъдещето или пък е нещо, което вече се е случвало, остава загадка. Друга румънска мистерия са растящите камъни, наречени трованти, за които вече съм ви разказвал. Те се смятат за някои от силиция във форма на живот и реално са наблюдавани промени в обема им. А знаехте ли, че в планината Бузало има странни древни бункери? Целите те са усеяни с мистериозни изображения и надписи, които никой до ден днешен не може да разчете. Общо взето румънците могат да се похвалят с доста мистерии и загадки. Но най-голямата си остава гората Хоя Бачо. Според местните, там съществува портал към друго измерение. Освен, че изглежда паранормално, както виждате на снимките до мен, там си има разкази за изчезвания, за видения и странни звуци. Гората, между другото, е наречена Бермудския триъгълник на Балканите. Ако мистиката и загадките ви привличат, то 4-те ми книги са само за вас. Може да ги разгледате и си ги вземете от линкчета долу в описанието. Благодаря ви! Замъкът Пелеш е първият електрифициран замък в цяла Европа. Освен това е осветен изцяло от ток, произведен в собствена електроцентрала. Там има още едно голямо новаторство. Парно отопление, направено през 1888, което все още функционира и дори се ползва. Знаехте ли, че писалката с мастило е румънско изобретение? Създадена е от родения в Крайова Петръч Поенаро и е патентована през 1827. Този изобретател е също и символ за гения на румънците и е изобразен по техните пощенски марки. Най-високата дървена църква в целия свят се намира в Румъния и по-точно в градчето Сапанта Пери. Построено от православното население още през 1391 година и е с височина от 80 метра. Само за сравнение, Александър Невски е около 50 метра. Знаехте ли, че в Румъния има кални вулкани? Изхвърлената от тях гъста течност обаче е ледено-студена и причината за цялото нещо е нестабилност в земните пластове. В цепнатините се натрупва газ и когато неговото налягане стане прекалено голямо, той изхвърча нагоре към повърхността, завличайки със себе си втечнена земна маса. В Румъния се намира и разломът Вранча, който често предизвиква силни земетресения. За сега едно от силните регистрирани такива е от 7 степен по Рихтер, случило се на 4 март 1977. Това земетресение убива 1600 души, 130 от които в България. Наскоро пак имаше земетресение с епицентър Вранча. Румънците се притежават някои други залежи на нефт и природен газ. Те се намират близо до градовете Плоещ и Питещ. Дори през октомври тази година се похвалиха с излишък на газ, които бяха готови да изнасят за съседите си, включително и за България. Делтата на река Дунав е уникален природен резерват и такова богатство от биоразнообразие, което между другото аз имах щастието да посетя през 2018 година. Знаехте ли обаче, че всяка година река Дунав създава по 7-8 метра нова земя навътре в Черно море? Това става чрез наноси и така реално територията на Румъния расте. В Румъния се намира уникално изцяло кръгло село, смятано от някои за единствено от рода си в целия свят. То се казва Шарлотенбург, не звучи много румънско, защото е построено от германците през 18 век.
Един от най-големите в Европа подземни ледници, даже мисля, че беше вторият по големина, се намира именно в Румъния. Той е част от пещерата Скаришоара и е датиран на над 3500 години. Знаехте ли, че много от сцените на първата част от филма Борат всъщност са снимани в румънско село с името Глот, а не в Казахстан, откъдето е главният герой? Румънците имат единствения в света подземен увеселителен парк, който е разположен в изоставена солна мина. Там има подземни разходки с лодки, тенисна маса, виенско колело и още купища забавления. Всичко това е на цели 120 метра под земята. Знаехте ли, че румънците също имат празник, подобен на Баба Марта, при който се окичват с бяло и червено? При тях той се казва Марцишор и предимно се изпълнява от момичета, за да ознаменуват идването на пролетта. Не знам защо, но аз винаги съм си мислил, че Баба Марта си е уникална само за България. Според няколко издания, най-красивият път за шофиране в целия свят се намира в Румъния. Неговото име е Трансфагарашко шосе и пресича Карпатите. Въпреки че бях скептичен за румънски път, който да е най-хубавия в света, трябва да ви кажа, че от материалите, които изгледах и които вие виждате на вашите екрани, направо ми иде да запаля колата и да го тествам. Плочката от Тартария, заедно с нашата отградешница, засилват подозренията, че най-ранната човешка писменост се е зародила именно край бреговете на Дунав, а не в Шумер. През 2015 година румънското правителство призна като официална професия и работа гадателството и пророкуването. Това, разбира се, е направено, за да може да се събират данъци на врачките, които както при нас, така и при тях са страшно много. Ако видеото ви е харесало, знаете си. Дайте по един палец нагоре, пък ако искате да ударите едно дигитално рамо, използвайте бутона текст, който се намира някъде тук долу. Не забравяйте обаче да се абонирате за канала от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, и да чукнете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да запълните съзнание и факти ли? Любознателни сте? Няма проблем. Веднага цъкайте на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви много, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи. Не го научих на румънски как е.